Мобилните телефони са се превърнали в неизменима част от живота на хората, които живеят в Испания. Според последните изследвания относно ползването на този вид комуникационни средства, те са станали в много случаи единственото средство за общуване. Психолози съветват, че това ограничава нормалната комуникация сред най-младите поради прекаленото му ползване. Освен психологически последици, неправомерната употреба на тези устройства води и до здравословни проблеми, като в най-лошият случай биха могли да увредят телесни органи, като мозъкът или сърцето. Въпреки опасностите, които се крият, в Испания през 2013 година има над 52 милиона мобилни апарата. Повечето от младежите в страната признават, че се чувстват пристрастени към тях, защото освен за разговори, те ги ползват за да сърфират в интернет и най-вече в социалните мрежи. По принцип за всичко, за говорене, за пишене, за чатене, за снимки. Ако имам нещо да правя и съм забрал, че телефонът ми е изключен, иначе не мога. Постоянно се огледам, постоянно да видя дали ми е знал някой или нещо такова. Мобилните телефони са се превърнали в едно масово средство за комуникация. Те са станали неразделима част от живота на българите в Испания. Повечето от тях не си представят какво биха правили без този предмет. Въпреки че са разпространени на Иберийския полуостров, цените са ми доста високи. Големите фирми, които се занимават с продажбата, им не отчитат спад, а точно обратното. Испанците са свикнали всеки път да закупуват по-скъпи и по-съвършени мобилни апарати. Дори има младежи, които са превърнали това в мода. Репортер за телевизия СКАТ от Испания Росен Георгиев.